Специален гост на празника бе продуцентът Джуди Халваджиян, който обясни пред учениците колко важна е свободата. Аз смятам, че свободата на словото не е нещо, което се учи. Няма да го научите нито в училище, нито в университет. Това е нещо, което трябва да го имате вътрешно. Всеки един от вас трябва да си зададе един въпрос, много лесен и семпъл. Искам ли да бъда свободен? Това е много важно. Хуманитарната гимназия всеки месец издава вестник, където според учители и ученици няма цензура. С всяка публикация учи момичетата и момчетата да бъдат свободни в писането, каза учителят по журналистика Валентина Камбурова. И на това се учим, да бъдем независими и да се приобщим към демократичния свят на свободното слово и на журналистиката. Цени ли се свободното слово в хуманитарната гимназия? Смятам, че да, защото иначе те нямаше да напишат своите есета, коментари, в които си позволяват да обсъдят, да подложат на критика и политици, настоящи, бивши, колеги журналисти. Така че мисля, че на тях им е присъщо да са смели и не са безотговорни във всеки случай. Всяка година училището раздава награди на изявени ученици и медийни партньори. Целият репортерски екип на Видеосат бе отличен със сертификати. Награда за редактор на годината получи Снежана Гърдева, която ръководи списването на училищния вестник от 2009 година. Работата ми дава много емоции, категорична е 12-класничката. Дава ми много познания, както по български език за граматиката, все пак, но и много връзки с хора, контакти най-вече. Запознавам се с проблемите в дълбочина, което е добре, зависи дали ще продължиш занапред с подобно нещо. Аз смятам да продължа. Какви проблеми и теми вълнуват твоите съученици, които споделят своите статии и произведения от страниците на вестник? Честно казано, всеки е с различни интереси. В момента, както съм 12 клас, всички се интересуваме естествено от завършването, от приема, докато другите, които са по-малко класовете, вече са в най-различни теми. Според последни данни, България се нарежда на 78-о място в световен мащаб по свобода на словото. Показателно е, че през миналата година сме били с 2 позиции по-напред в класацията. По този показател страната ни е редом с държави като Индия и Монголия.